Съединените щати и Европейския съюз постигнаха изненадващо споразумение да избегнат търговската война, пише вестник Independent. Изданието отбелязва, че при новината котировките на пазарите са се повишили. Вестникът коментира, че споразумението вероятно ще разсее страховете от изостряща се търговска война след решението на президента на Съединените щати Доналд Тръмп да обложи с 25% мито вноса на стомана и 10% мито вноса на алуминий. Допълва се още, че заради политиката си на налагане на мита, президентът на Съединените щати е получил критики от републиканците в Конгреса, които са го обвинили, че е изоставил принципите на свободната търговия и е рискувал да навреди на американската икономика. Дали това временно примирие, както го определя пресата, ще кулминира в един цялостен подробен търговски договор, предстои да се разбере съвсем скоро. Германия приветства споразумението между Доналд Тръмп и Жан-Клод Юнкер за отслабване на напрежението по търговската ос между Брюксел и Вашингтон. Правителството на Германия приветства споразумението за конструктивен подход в търговията. Европейската комисия може да продължи да разчита на нашата подкрепа, написа говорителката на управляващите в Берлин Улрике Демер в съобщение, цитирано от ежедневника Handelsblatt. Новата фаза в търговските преговори между Вашингтон и Брюксел бе обявена след като Тръмп се срещна с председателя на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер. Той пристигна в Белия дом с екипа си, за да се опита да убеди американския държавен глава да се откаже от налагането на тарифи за вноса на автомобили и авточасти в страната. Къщи построени хаотично сред борове, липса на план за евакуация, зле организирани и съсипани от мерките за икономии и държавни служби. Мащабите на човешките жертви и материалните щети от пожарите около Атина не изненадаха никого, пише Катимерини, анализирайки многото причини за бедствието. Хидроинженери разказват, че Мати, селището на източното крайбрежие на Атика, изпепелено от огъня, е криело всички рискове с месицата от борови гори, растящи на гъсто. Жители и курортисти на площ от няколко километра, гъсто населени, без контрол, в подножието на гори. Ураганните пориви на вятъра допълнително са допренесли за бързото и опустошително разпространение на пожарите. Кюрдската работническа партия, смятана за терористична организация от Турция, разполага с 14 500 членове в Германия. Това показва нов доклад на Федералната служба за защита на Конституцията, германското разузнаване, пише вестник Хюриет. Данните за числеността на германските клетки на ПКК са за 2017 година, като те са се увеличили с 500 в сравнение с 2016. Разузнаването на Федералната република прави извода, че Кюрдската работническа партия остава най-голямата терористична организация на чужденци в Германия по брой и ефективност. Тя е събрала 14 милиона евро в различни кампании на територията на страната. ПКК е забранена в Германия от 1993 година. Президентът на Венецуела Николас Мадуро обяви, че скоро ще се махнат 5 нули от номиналите на националната валута боливар. По оценка на Международния валутен фонд, инфлацията в обхванатата от икономическа и политическа криза латиноамериканска страна може да достигне 1 000 000% тази година. На 20 август влиза в действие планът за икономическо съживяване с промяната на валутата ни с 5 нули по-малко, обяви Мадуро, цитиран от El País. Обявената от него мярка ще улесни финансовите транзакции и ще защити боливара, смята президентът. Първоначално беше предвидено да се печатат банкноти с 3 нули по-малко и тази мярка да влезе в сила от 4 август. Пускането в обращение на новите пари трябваше да стане на 4 юни, но бе отложено по искане на Централната банка.